Добре дошли в канала ми, приятели, аз съм Наско и днес искам да ви представя третия начин за контролиране на светлината, а именно светочувствителност. А какво ще рече всъщност светочувствителност? Първо е важно да се каже, че на английски се обозначава с ISO, ето по този начин. И второ, това е настройка, която ни показва колко чувствителен ще е нашия сензор на светлина. По-голямото ISO означава и по-голяма светочувствителност на сензора, като по този начин по-лесно се достига желаното количество светлина. Накратко казано, когато сензорът ни е по-чувствителен на светлина, ни трябва по-малко количество от нея, за да постигнем правилно експонирана снимка. И когато казвам правилно експонирана снимка, имам предвид снимката да не е нито много тъмна, нито много светла. Обаче трябва да внимаваме, защото има един риск при използването на много високо ISO. И той е, че върху снимката ще започне да се появява така наречения шум или noise, който значително ще намали качеството на снимката. Шумът са ето тези зрънца, които се появяват обикновено върху тъмните части на снимката. И нека ви обясня защо всъщност се получава така. Това се получава, защото фотоапаратът се опитва да компенсира липсата на светлина, като по този начин някои от пикселите просто се изпичат и излизат като изгоряли точици върху снимката. Естествено и светочувствителността има своя диапазон. Той обикновено е между 100 и 12800, но при някои по-мощни фотоапарати може да е от 50 до 51200. За постигане на възможно най-кристални снимки се препоръчва да се използва възможно най-низкото ISO на вашия фотоапарат. По този начин се минимизира количеството шум, което ще се прояви върху вашата снимка. А ето как изглежда една снимка с ISO 100 и същата снимка с ISO 6400. Тук ясно си проличава и шума върху снимката. Затова ви съветвам, винаги когато имате възможност, предпочитайте снимка с ниско ISO. Така снимките ви ще изглеждат много по-кристални и много по-изчистени. Разбира се, това не винаги е възможно и понякога се налага да вдигнем малко количеството ISO. Това ще бъде от този кратък клип, приятели. Надявам се да ви е харесал, да ви е бил полезен. Ако е така, харесайте го, споделете го, абонирайте се за канала с камбанка, за да получавате известия, когато качвам. Ще се видим съвсем скоро в някои от следващите видеа и чао-чао!